Здравейте на всички, аз съм BoyHD Gamer и това е първи епизод на нашия канал БГ в България. Аз съм Виктор, така казах в първия клип, да си знаете. Сега ви показвам моят отбор, той е германски, ще разцъкваме тук главно. Не главно, въобще ще разцъкваме тук. Вие го виждате в момента. Това е. Сега ще има много въпроси как съм го направил. Много лесно. В онзи ден ми се падна Робен от пак. Просто така отворих един пак и той ми се падна. И затова до вечера правим пак опенинг. Ще снимам и ще качвам. Общо взето това е, гледайте нашите клипове и се сабскрайбнете, така да го наречем, или абонирайте за нас. До следващия път и до скоро!